Предсказания. Тук Персус вероятно говори с своя учител. Нямам идея кой е този човек. Аз силно съм впечатлена от него. Има страшно много знания. И заради това реших да публикувам всичко негово. И се надявам хората да се заслушат един ден в това, което публикувам. Защото Персус е уникална личност, на мен много ме допада. Няма име, няма нищо, само Персус. И си мисля, че е Богомил. Та, Персус, доколкото знам от втората му книга, той прави регресии. И така разказва всичко, какво се е случило. Но не съм сигурна. Не съм сигурна. Дали прави регресии или казва, че от друг свят. Нищо не мога да кажа. Много ми е странно всичко. И е доста интересно. И заради това публикувам всичко от него, както публикувах и за Боян Мага. И продължавам да публикувам огнените кодове. И сега ще ви прочета разговора на Персус с учителя му. И така, предсказания. Замбле Мерикхени. Замбле. Каза, че тази среща е свързана с предстоящите събития. Какво предстои? Тук учителя пита Персус. Вероятно. Точно така, учителя пита Персус. Той задава въпросите. И Персус отговаря. Събитията вече са започнали. Предстои ускорението и засилването на ефекта от тях, но те действат в света. Разрухата действа в този свят. Кога се очаква началото на финансовата криза? Всеки един момент може да се разрази глобална финансова криза, която да събуди в народите агресията. Когато изчезнат жизненно важни продукти от пазара, ще се разрази най-ниската вибрация, провокирана от глада. Това ще отключи агресия. Такъв ли е планът на Създателя? Персус отговаря категорично. Това не е негов план. Това е план на тъмните сили, които в момента владеят планетата. По този начин те искат да разрушат физически Земята в видът, в който е. Но планът им няма да успее. Създателят не се намесва свободната воля на своите създания. Те притежават неговата божественост и той не нарушава своята цялост. Преди време каза, че след катаклизми предстои мир. Светлината ще огрее цялата Земя. Тя е започнала в единици хора. Те се събират на едно място и непрекъснато се увеличават. По този начин припламва искрата между тях. Ще се дава това знание, което е и тук, в финния свят. И така светлината ще превземе тъмнината. През 2016 и 2017
катаклизмите ще се засилят. Краят е заложен, когато земната кора претърпи измененията и отстрани негативността. Това ли е моментът, в който ще се разделят двете земи? Разделяне е силно казано. По-скоро едната ще премине в другата с новия вид събудена енергия. Сложно е да се опише процеса. Едната ще премине в другата, като старата ще се запази във вида, в който са и предишните нейни версии. Новата земя ще изглежда различно, заради промененото съзнание на хората. Тя е резултат от мечтите на събудените творци на свелена, на светлината. Те вече са изградили. Тя представлява огромна суша. Наоколо има вода. Много е малко водата на новата земя. От тази земя на новата ще преминат всички, които са приели в себе си любовта и са я проявили в света. Къде днес се взимат решенията, които определят съдбините на човечеството? Швейцария и Шотландия. Всички тайни общества представляват едно. Над всички стои един, който не е човек. На него се покланят рептилите. Това е Луцифер. Той може да се материализира във всичко. Той ръководи тези общества. Той внушава. Кой ще е следващият президент на САЩ? Мъж е. С неговото стъпване ще започнат катаклизми от всякакъв вид. По това време тече предизборната кампания в САЩ и убедително води Хилари Клинтън, между другото. Ще загинат ли много българи при предстоящите природни катаклизми? Много не. България като цяло ще се запази и ще дойдат тук много хора от други страни. Ще се разпадне ли Евросъюза и какво ще се случи с България? По-скоро ще се размият границите. Обединена Европа ще остане пак обединена и България ще е в нея. С катаклизмите България ще си възвърне обратно силата на империя на духа. Тук ще бъде оазис на мира и спокойствието. Тук ще е райската градина. Това ще учуди всички. Как изведнъж всичко корено ще се преобрази при вас? Този живот сега с наркотици, проституция, сегашните политици, всичко ще изчезне. Идва въздаяние, възмездие, което ще премине под формата на вътрешен огън. Тези, които в момента са се забравили, ще избягат от тук, ще се разпръснат. Нито един от тях няма да остане. Самозабравилите се ще преминат пределната линия и изведнъж отгоре ще дойде всичко. Това ще бъде трансформация, а не революция. Това няма да е човешко дело. Това, което следва, е Божия план за България. Кой ще управлява тогава страната? Двама мъже и една жена.
не са от тези, които познавате. Единият мъж е в България, останалите не са. Жената сега е на изток. За кратко време ще се формира силно движение, подпомогнато от Създателя, което ще поведе всички, включително и тези с финансовите средства, които ще го последват. Тази жена ще е начало. Всичко е вече готово и това ще се случи скоро. Тези двама мъже и тази жена е следващата стъпка в плана на Създателя след Богомилите и учителя Дънов. Да, точно така. Отново тук, в България. Те са от София. Те са свързани с Създателя. Души положили и изрежали изпита на острова на светлината. Сте се откъснали територия от България? Не. Това ще бъде по-скоро като опит за духовно откъсване. Една област ще бъде обявена за ареал, в който ще преобладава исляма. Останалата част ще изповядва най-древното учение, това, което е изповядал Исус. Това ще са истинските християни, не както сега. Това ли е реализацията на духовната мисия на българите? Те трябва да спомогнат да излезе истината за Исус, за живота му, за неговата мисия, за любовта. Тя вече излиза, подкрепена от Създателя. Тази истина ще даде мощен импулс, ще запали хиляди сърца, в света. Както богомилите са дали тласъка за разпространението на истинското християнство, така и тези нови носители сега ще запалят светлината в света. Юли 2016 година. Благодаря ви за вниманието. И така, хора, продължавам с Песус. Ако случайно ви отекчавам с него, моля ви, пишете ми. Но по принцип съм решила да засегна много теми. Освен за укритото и премълчаното, ще засегна страшно много интересни теми. Анчо Ценов и изобщо. Замбле Мерик Кени. Замбле. Планирани ли бяха посещенията в царица на Епреслав? Да, там получавате разяснения какво се случва и защо. Какво се случва с нас или какво се случва със света? Това, което се случва с всички светове. Земята е най-важна към момента и когато тя е добре, съответно това се отразява и на останалите светове. На вашата планета сега тече много мощна трансформация. Тя повишава с всеки изминал ден вибрацията си, което води до оттеглянето на тъмнината от нея. Войната в небесата приключи, ако може въобще да я наречем война. Светлината превзе всичко. Време е човешките създания да разберат, че вече са в светлина и трябва да претворят тази светлина в живота. За Земята настъпи светлия век.
От кога започна това? От 1990 година. Много бавно се разчупва закостенялото съзнание на хората. От 2012 година всичко е много по-ускорено. Сега вече всеки месец е с ускорена вибрация. Това свързано ли е с тъй наречената хармонична конвергенция и подреждането на планетите в една линия, което се случи през 1987 година? Да, точно там започна. Кои са енергийните единици и структури, с които се срещнахме в Преслав и Мадара? Това са атланти, така наречените съзидатели и създатели. Те са изградили своята кристална решетка в този край, в Мадара, и все още са там, за да поддържат равновесието в целия всемир. Там Христовата енергия често ги посещава, включително и сега. Предвид предстоящите изчиствания, оттам ще се отворят и излязат знанията, които са съхранявани от еони. Седемстотина брой атланти са изпратени от Създателя. Още самото създаване на планетата, за да подготвят условията за съвременната цивилизация. Те са тук и сега на територията между Варна, Плиска и Преслав, до половината на Северна България. Те са единици от Създателя. Не принадлежат на никакъв орден. Ако трябва да ги оприличим с земни професии, са инженери, химици, геолози, архитекти, астролози. Те ще излязат, а и вие там бяхте в контакт с тях, защото е време да разберете, че сте тук и сега на тази земя, за да може тя да премине в новото измерение, в вида, в който винаги е трябвало да бъде. Ти беше там, за да разбереш, че си един от тях в проекция сега като човек от земята. Когато останеш сам с мен в медитация или регресия, ще те говоря и ще те заведа там, за да ти обяснят лично кой си и какво трябва да правиш. Животът ти сега и всички предишни, които са били на тази планета, са свързани с този център, произлизащ от трона на Създателя. Трябваше да преминеш през всички въплъщения, да изживееш всички земни животи, било то в тъмнина или в светлина, да преминеш през минералното, кристалното, да наблюдаваш всички раси, които са били на Земята, да пребродиш всички звездни системи, като Плеяди, Сириус, Орион, да пребиваваш и там, за да усетиш какво е там и сега да дойдеш в това земно въплъщение, за да обединиш цялото това знание в няколко книги, за да може човечеството да прочете. Как знанието ще излезе от атлантите? Как ще го предоставят? Чрез регресии и чрез срещи с тях, когато отидете там, всъщност ще дойдат и други хора. Няма да сте само вие. Там ще получите информация много по-задълбочено. Ще дойдат млади хора, които са с много отворени сетива и срещата,
която ще се състои през пролета, ще бъде много силна. Имат ли в момента тези атланти послание към нас? Да. Овладейте цялата психична енергия, която е във вас, и застанете над древните житейски проблеми. Преминавайте през живота с щастие в сърцето. Нека сърцето ви запее и благодари за това, че вече всичко е изчистено от тъмнината. Вие вече сте в светлина. Живейте в нея. Това ли е отключването на великата централна, централна светлина? То започва, но вие сте ключовите. Вие трябва да отключите. Колко земни единици с високи вибрации има в момента на планетата? 3 милиона, а в България са 300 хиляди. Какво целеше посещението в Царичина? Връзка с правоисточника, с енергията, която е там. Приемете, че е под образа на човек, въпреки че не е точно така. Трябваше да се свържете с нея. Тази енергия направи контакт и има вече достъп до вас. От вас зависи, когато сте в медитация, дали ще дадете възможност да се проявява, да общувате с нея. Каква е целта да бъде в контакт с нас? Защото там се пази информацията за произхода на Земята, формулата за създаването на човека. Тази формула е още рано да бъде дадена, но поетапно започва отключване на знанието. Какво символизираше образа на орела, който се прояви на Царичина? Това е божественият свят, който е слязал на нивото на земния, за да получи земята своята небесна форма. Когато си представите орела, можете през неговите очи да видите всичко, което се случва на планетата. Той не е духът на планетата, а връзката между небето и земята и пазител на информацията, която не се дава на всеки, а само на този, който е в контакт с него. Орелът се проявява на много места по планетата. Той не е позициониран на едно място. Има го най-вече на американския континент и индианците са били във връзка с него. Има го и в Етиопия, Австралия, Пиренеите, Сибир. Това ли е орелът, за който говорят тотеките? Неговият дар е знанието? Точно така, но не всеки има достъп. Как се осъществява този достъп? В медитация, да погледнеш през очите на орела, но не всеки може. Трябва да притежаваш необходимата духовна чистота, да си над земните неща, да не се дразниш и недоволстваш, а да приемаш всичко с любов, каквото и да ти струва това. Едва тогава може връзката с орела да бъде осъществена. Какво символизира мадърския конник? Силата и сътворението. Съчетава сътворението и обединението на всички обитаеми планети от всички вселени.
Конят е символ за могъщество, съчетаващ в себе си елементи от всички звездни планети. Тази обединена, символично показана сила чрез коня премахва змията в ролята на алегория на рептилската тъмна раса. Обединението на всички светлината премахва тъмнината, рептилската раса. В тази звездна вселена лъвът в краката на коня е силата, която се изправя срещу змията. Кучето зад коня е верността. Следващата сила – лъва. Тези изображения не олицетворяват животни, а качества. Въседнал коня е човека, т.е. Бога, защото тук Бог изобразява себе си в човешки образ. Барелефът е направен от най-ранните 700 атланти, които още са там. Има го на няколко места на планетата. Откъде идват тези първи 700 атланти? Преди каза, че атлантите идват от друга планета и Вселена. Директно от острова на светлината. Те са атланти, били на тяхната планета, но преминали през острова, за да слязат на Земята още докато се е оформила. Това е станало още самото начало преди Лемурия. Те са се позиционирали в недрата на планетата и са наблюдавали Лемурия, без да се месят в развитието й. Били са тук, на Мадърското плато, защото то съществува от самото създаване на Земята, без да търпи каквито и да е изменения. Тази част е първата твърд, образувана от течната субстанция на планетата, затова и тук идват първите енергии. Октомври 2015 година. Това е за Мадара и Царичина. Исках да ви кажа също, че ще засегна и темата за Царичина. Персус за Ванга. Коя е Ванга и каква е връзката с България? Защо е изпратена тук? Много стар дух, свързан с България. Може да се каже, че е истинска българка. Била е много изявена по времето на богомилите. Въплатена е в България с договор от звездните старейшини. Животът, който живее, да бъде в услуга на хората, т.е. божествената светлина да се излива чрез нея и да достига до хората. На нея се откриват почти всички истини за сътворението, за това, което се случва и за това, което предстои. Повечето не ги е описала. Ванга служи за белег, че точно тази държава е богоизбрана. Но, за съжаление, никой не желая да вникне в това. Тя казва едни думи, които са и дадени от Създателя, че България е душата, а Русия е тялото. Това е един народ, а не два. Ще изминат много години, когато духът на България ще погълни Русия отново. Този дух най-напред ще бъде приет в Русия, откъдето ще се разпространи по целия свят.
тук Пересос има предвид, че руснаците всъщност са българи, че говорят стар български език. Защо е била сляпа? Защото е живела по времето на цар Самуил. Имала е възможност да ги спаси ослепените българи, но не го е направила. Тя тогава е била българска жрица. Но това, че е сляпа, е свързано най-вече с договора й, който изпълнява в тяло. По-добре е в тъмнина, но в услуга на човечеството, отколкото в светлина, но да се погуби душата. Ванга е свързана само с тези земи. Така наречената Македония, Сърбия, Гърция, това са български земи. Това са изкуствено създадени народи. Искаш да кажеш, предполагам, земи на Бог Арии. Но не важи ли същото за всички хора? Нали ти каза, че всички са Бог Арии? Защо сами за тези народи? Защо само за тези народи? Искам да кажа, че тези територии, които посочвам, са населени предимно с хората, произлезли от земите на територията на днешна България. Те са траки. От тази гледна точка границите са други, не са тези. Ванга предсказва, че през 2017-2018 година в България ще дойде човек от чужбина, който ще поведе страната напред. Този човек е българин, но към момента живее в Русия. Това ли е високият човек от чужбина? Това е алегоричен израз. Човекът, който ще поведе България, има така наречена извънземна същност. Той е човек от светлината, както Биинса Дуно, Петър Дънов, например. Той е духовен човек. Значи, той няма да е политическа фигура. Не, той ще е духовният обединител на нацията. Наред с Ванга има още две жени с изявени духовни качества. Слава Севрюкова и преподобна Стойна. Преподобна Стойна не е човек. Тя е въплатен ангел. Тя така е и живяла. Ангел пожелал да почувства живот на земята, дошъл да даде любовта и да остави чудесата да се случват и след него. На Слава са открити знанията за произхода на атома, неутронното, на всички елементи, които съществуват на земята. Дадено е да вижда това, което учените не са могли в сферата на физиката и химията. Тя е свързана с земите на Бог Ариите в Русия и България. Благодаря ти, Мерикхене, за настоящият разговор. Бохрен си! Ноември 2015 година.